Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Правилно използване на мая за максимална полза в градината. Все повече се увеличават хората, които се занимават с биологично земеделие, като използват различни природни средства за подхранване, подсилване, стимулиране и защита на растенията. Внасянето на подходящи вещества подпомага растежа и развитието им, обилният цъфтеж и подобрява качеството на реколтата. Маята е незаменим продукт за направата на хляб и хлебни изделия, и във виното се слага, и алкохолът без мая не може. Фармацевтите също не са пренебрегнали маята. Тези гъбички се включват в лекарствата и помагат при кожни заболявания и проблеми с храносмилателната система. И имат подчертан антиоксидантен ефект. Маята е сходна по действие на съвременните биологични препарати. Това са микробиологични торове, които съдържат различни бактерии, ферментиращи гъбички и дрожди. Те навлизат в почвата и засилват дейността на полезните микроорганизми, живеещи в нея, като съживяват почвената микрофлора. А микрофлората помага на растенията по-лесно да усвояват полезните елементи от почвата. Подобрява нейната структура, подхранва корените и ускорява растежа им. Маята също като тези микробиологични добавки активира микрофлората в почвата. В резултат на това получаваме здрави и силни растения. Това е причината мнозина да започнат да смятат маята за тор, а тя просто стимулира ускореното разграждане на органичните вещества. Разложената органична материя служи като източник на необходимите елементи. Въпреки че трябва да се каже, че самата мая е доставчик на вещества, които са много важни за зелените култури – протеини, аминокиселини и ауксини, стимуланти на растежа. Но маята има едно опасно свойство. Дрождите, отделяйки полезни вещества в почвата, усвояват големи количества калий, калций от нея. Поради тази причина маята може да се използва само в комбинация с други торове. Не трябва да се отказваме от добавките с мая. Просто трябва да ги използваме правилно, така че да донесат максимална полза на градинските ни растения. Преди да използваме торене с дрожди, трябва да добавим към почвата торове, богати на калий и калци. Те могат да бъдат както органични, дървесна пепел, картофени остатъци, така и минерални, калиев сулфат или калциев нитрат. При правилно използване на мая при растенията, те стават по-здрави, растат по-бързо, увеличава се издържливостта им към капризите на времето, не боледуват от мана и плододават обилно и продължително. Маята не работи при ниска температура. Следователно, въвеждането им в студена почва няма смисъл. Едва когато почвата се затопли до 15 градуса, трябва да използваме препарати на основата на мая. Не трябва да се прекалява с този тип хранене. Достатъчно е да използваме мая 3 пъти през сезона. Първия път, за да поливаме разсада с дрожди, когато ги засаждаме на постоянно място. Втория път, 2 седмици по-късно. Можем да подхраним трети път само ако цветята или зеленчуците полюдуват. При продължителна редовна употреба на мая, почвата обеднява. Съдържанието на органични вещества в нея намалява,
а структурата й се влошава. Затова използваме мая за растенията само върху тези почви, в които е добавено много органична материя – компост, изгнил оборски тор и пилешки тор. Правилното хранене с дрожди ще бъде от полза за почти всички зеленчукови и декоративни плодни храсти и овощни дървета. Краставиците, доматите, чушките и морковите са особено любители на дрождения тор. Изключение правят само картофите, чесънът и лукът. Как да подхраним с мая домати, краставици, пипер, патладжан, тиквички и други зеленчуци? В 10 литра вода добавяме 2 шепи дървесна пепел и 2 кофички от кисело мляко, пилешки тор. Оставяме да престои 3 дни. В половин литър вода разтваряме 2 купчета жива мая. Добавяме 2 супени лъжици захар. Оставяме да се активира, но да не е на пряка слънчева светлина. Ако не се активира, това означава, че в нея няма живи микроорганизми и няма да върши работа. След активирането на маята, я добавяме към настойката от 10 литра с дървесна пепел и пилешки тор. Взимаме 1 литър от получената торова смес и я разреждаме в 10 литра вода и поливаме растенията по 1 литър на корен, които предварително сме поляли с чиста вода. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката за известяване за ново видео. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!